Притеснявате ли се от коронавируса? Коронавируса, аз като гледам, никой не носи маски. Значи, какво ме интересува това? Как се предпазвате вие, децата, семейството? Както целият свят. В момента не гледате, че така е мръсно, защото да знам. Да се налага. Миете ръцете, носите маски или маски няма? Маски... Вие що нямате маски? Няма по аптеките. Така ли? Разбрах ви. Еми, как направят, ще си купим. Миете ли ръцете на децата? Разбира се. Цял ден са по училища. И как ще влезне в училище, мръсно? Притеснявате ли се за децата, за вас? Много, много. Най-много повечето за Бокука тук малата. Много се притесняваме за това нещо. Как се предпазвате от коронавируса? Не се предпазваме. Как да се предпазваме? Как? Трябва вътре в къщата ли да си? Маски, да си миете ръцете? Ръцете си ги миме. Мием си ги ръцете често, обаче няма как да се пазим. Ако дошил, ще дойде, ако не, не. Казва, че ракията предпазва от коронавирус. Вие какво мислите? Значи, как са го казали, наистина май, дезинфекция да прави. Всяка вечер по малко, по 200-300 грама и повече чесън, повече вода. Чували ли сте за коронавируса? Ние нямаме коронавирус. Ти го надържавате? Имате ли деца, внуци? Нашите, вижте га, нашите са много мръсни тук, ама не паща коронавирус. Само българите паща. А предпазвате ли децата? Нямаме коронавирус, ние. Българите са има коронавирус. Няма, няма. Пак нямаме коронавирус. А миете ли ръцете на децата? Как предпазвате децата? Чук, всяка вечер по 100 грама пия. Какво пия? Мента. Ракия, мента. За да се предпазите от коронавируса? Вирус няма, няма да умрем от вирус. Ама хората трябва да се оправят някакво. Вие притеснявате ли се от коронавируса? За какво се притеснявам? Една душа имаш излиза. Повече, какво може да излиза? Вирус. Корона! Вие с това ли се предпазвате от коронавируса? Със сигурност. Да. Притеснявате ли се? Не се притеснявам от нищо.